една малка препратка към лекцията на Борислава. Не знам дали е тук. Здравей, страхотна. Значи, това за мечката. Сега се чувствам, сякаш пред мен има две мечки. Зад мен има лъвове, някъде страни вълци. Така се чувствам. И това е всеки път да се водя човек с опит. Обаче, обичам да си задавам въпроса, защо така се притеснявам? Мисля, защо искам вие да ми дадете вашето одобрение? Защо се нуждая от това? Ами, може би е его. Може би. Може би искам някой да ми погали самочувствието, ако имам такова, или да го създаде, ако страдам от липсата му. Каквато и да е причината, обаче, страха ми, че няма да го получа, е съвсем човешки. И съм сигурна, че ако всеки от вас сега се качи тук горе до мен, е много вероятно да се почувства по същия начин. Има изключения, има хора, които наистина казват, мен не ми пука, някои лъжат. Някои обаче казват истината и не им пука. Въпросът обаче е, че на повечето от нас ни пука. И ако сега ви кажа, аз не плащам данък обществено мнение, на мен не ми пука какво мислите за мен. Като ми видите треперещата ръка, дали ви казвам истината? Не, не, пука ми, защото не искам да бъда хейтвана. Не искам да получа вашето неодобрение. Ми даде, обаче, ако седна на вашето място и ако някой от вас се качи тук, мога ли да си помисля в този момент? Топ! Виж го как се облякал. Виж, ви глупости ми говори. Излиза ми, вика, че е притеснен. Как мога да излезе, като е притеснен? Вика, се притесняваш, той си вкъщи. И най-вероятно, нали, може да има нещо вярно в тези думи, обаче, дори няма да съм дала шанс на този човек да ми каже каквото има да ми каже, защото аз вече съм създала мнение. Толкова пъти се е случвало да се запозная с човек, който последствие да ми стане близък, но да ми каже, първия път, като те видях, ми стори така лигла. Една така супер превзета. Говориш толкова претенциозно. Аз викам, как се говори претенциозно? Какво значи говориш претенциозно? И той ми е едно такова, изразително. И аз викам, ама то изразително е нещо много хубаво. И за това е хубаво. Значи от хубавото тръгваме и стигаме до, трябва да го направим вече лошо, такова претенциозно. Толкова си превзета, лигла такава. А пък аз просто съм била изразителна. После, нали, се оказва обаче, когато вече ме познава и може би ме одобрява. Ами да, да, хейтери сме. Това е самата истина. И аз съм била хейтер. Даже може би още съм в някакви моменти. Старая се да не бъда, защото съм ютубър, който пропагандира. Имам даже ето този мърч, No Hate Land, който измислих си хаштага, то сега па аз съм измислила. Не съм измислила хаштага. Някакви други хора го бяха ползвали преди мен. Но започнах да използвам хаштаг No Hate Land след поредния атентат, който се беше случил някъде. Защото просто в един момент си даваш сметка, че не е окей. Просто не е окей. Да, окей е да не одобряваме нещо. Не може да харесваме всичко. Но ако нещо леко ни дразни, няма никакъв проблем да го прескочим. Така просто прескачаме. Не го гледаме, не го слушаме, не се интересуваме. Ако пък много ни дразни, такова не може да го понесем, предприемаме действия. Явни, силни. Може да агитираме и други хора да се включат с нас. Но не просто колко си тъп, колко си зле. Примерно последните сега събития, Валери Симеонов. Кресливите майки, служ болните деца. И всички почваме. Тапанар! Искаме оставка, оставка, оставка! Обаче, кресливите майки, които са едни невероятно силни жени, пред които се прекланям, отидоха на протест. Това, така се прави. Така се прави. А ние във Фейсбук. Тапанар! Това няма да доведе до нищо. И кой знае, човека може пък и да не е тапанар. Може и той да има някакви болки в живота си, да го е казал в момент на нещо. Го защитавам. Не смятам, че това, което направи, е редно. Но най-лесно е директно да скоча и да го оплюя. Защо? Нито той ще се промени, ще го озлоби още повече, озлобявам и себе си и става този порочен кръг, в който няма измъкване от хейт. Просто, да. Може би ще е много хубаво да ви разкажа за моя първи сблъсък с хейта. Първите ми сблъсъци с хейта в чистата му форма, разбира се, са били в училище. Ние всички се сблъскваме с хейт в училище. И това е неминуемо. Обаче тогава
Още не го наричахме хейт. То този термин сега навлезе. В училище всички винаги се обиждахме, биехме, даже някой от нас, аз не се биех, но сте ме били. Какво ли не е било? Само че хейта в социалните мрежи, които вече са от по-скоро, е любимия ми хейт. Онзи, който просто свикнала съм с него, въпреки че да кажа, че си свикнал с хейта, е толкова ужасно. Как се свиква с такова нещо? В смисъл, може да ми стане неприятно до ден днешен, въпреки че, повярвайте ми, аз доста ям хейт. Доста. За различни неща. В първия ми сблъсък с хейта беше, когато се явих в X-Factor. Участвах във втория сезон на X-Factor. И си спомням много ясно, че измежду всички хубави и лоши коментари, аз виждах само лошите. Значи, ако има един лош и 100 хубави, 100 хубави са ми като един. Страхотна си. Обаче този един, който е лош, влизаше в мен по-силно от всеки друг. Защото някой не ме одобрява. Обаче пък от друга страна, ако беше той, можех и аз най-спокойно му напиша такъв коментар. Ужасно е това. Отвратително. Ами като отвратително, не го гледай. Между другото, не знам дали тук е момента да ви кажа, че аз и не подкрепям безусловно градивната критика. Подкрепям я, но не безусловно. Защото някои хора обличат своя хейт в градивна критика. Пък то нито е градивна, нито е критика. То е обида. Затова най-често обичам да си давам моята градивна критика. Не, тя не е истинската ми градивна критика. На мой приятел или човек, който ме попита за мнението ми. И смятам, че така е и най-добре. Понякога имаме си мнение, всеки си го има, то нали знаете, като няма нужда да го развяваме. Да. Просто има ситуации, в които мнението ни не е нужно. Никой не го иска. Мисля, всички искаме да сме най-велики. Знам, да, и на мен някъде отвътре ми се иска и аз да съм най-великата. Обаче не съм, няма и да бъда. Света не се върти около мен. И няма нужда да ви уведомявам какво мисля за всеки един от вас. Нали, на пръв поглед, разбира се, защото аз не ви познавам. Всички сме слаби, дебели. Обаче тия етикети, нали, ти не можеш да си... О, той е пълничък! Не, той е дебелак, свиня, прасе, тая пък, анорексичка. Невероятните етикети и бодишейма, който също не понасям. Извън оскепя Риана, напълня напоследък, не знам дали сте забелязали. Ми тя си носи пълничкото тяло, по-уверено, отколкото си носи слабото. Изправя глава. И аз си казвам, леле, колко е красива. И изобщо не виждам, че е напълняла. Както и да е, говорих за нещо друго. Така, тогава в X-Factor бях два коментара един под друг. Буквално. Един под друг във Facebook страницата на въпросния реалити формат. Единия гласи: тая Теодора е толкова грозна, че като я гледам, ще се наумам кошмари. Изобщо не ми дреме, че може да пее. Не мога да я гледам. И точно под него, очевидно човек не е прочел предишния, има коментар: такво си мисли, че като е хубавка и симпатична, ще се размина факта, че пее отвратително. Прекарах остатъка от вечерта, чудейки се, аз грозна и талантлива ли съм? Или красива и бездарна? До ден днешен не мога да си отговоря. Но, така, това беше най... може би, момента, в който силно видях, че каквото и да направя, както и да го направя, в пата и опаковка да го облека и поднеса, вечно ще има някой, който няма да ме хареса и това е окей. Въпросът е, че Аз мога да го понеса, свикнах, нормално е. Обаче дали децата, които са на 12-13, знаете ли, че в момента аз сред ютуберите съм една от бабичките? Мисля, аз съм на 27 години. Това е... много съм стара. Повечето са на 12-13-14. И ще да, когато едно такова дете, което сега започва да прави готини клипчета в Ютуб, трябва да понесе тези коментари. И дори по-лоши от тях. Аз съм получавала коментари: умри, много си тъпа. Колко е яко, че съм хейтър. Аз съм хейтър. Буквално, пиши с големи букви, аз съм хейтър. Йее! Смисъл, ако това е всичко, с което можеш да се похвалиш, окей, на мен по-скоро ми става тъжно. Защото това дете очевидно
няма до себе си някой, който да му обясни, ако е дете. Ако е дете. Защото не винаги е с деца. Понякога просто иска за име като на деца и ти си кажеш, о, малко дете, а то се оказва на 40. Възможно е да е всичко. Но ако е дете, значи нещо липсва. Нещо не е наред. Защото да, може да му се влияе кофти от съученици и приятели, обаче в крайна сметка имаш и родители, имаш и някакъв по-добър възрастен пример. Или в случая нямаш. Не знам. Така едно такова дете, начинаещ млад, малък ютубър трябва да се сблъска с това. Колко вероятно е това дете с крехка психика да изпадне в сериозна депресия и ако системно получава тези коментари, да посегне на живота си? Мисъл, съвсем не е невъзможно. Възрастни хора го правят. В днешно време все повече и повече. Звезди го правят. С многото пари, успех, слава, коли, жени, там всичко, което, нали, мъже, ако са жени, всичко, което може да си мечтаеш да имаш, това вече е голям проблем. И затова отговорността е наша. Трябва да започнем от себе си. Защото и на мен понякога ми се иска да кажа, как може тоя дебил да прави еди какво си и да го поства публично? Как е възможно? Обаче не пиша нищо. Просто си казвам това, повече не бива да го гледам. Не е здравословно за мен. Не ми влияе добре. Започвам да ставам агресивна и злобна, защото ние много често сме злобни. И е по-добре просто да спра. Ако е твърде скандално, пошло и грозно, мога да предприема някакви действия, ако сметна заредно, да го спра. Ако не мога да го спра, или ако не е нещо, кой знае колко проблемно, по-добре да не пишеш нищо, да не казваш нищо публично. Кажи на приятел, сподели. Много ясно, сега не може да не споделим с приятели. То толкова често ми случва да се обая на приятелка и да кажа, видях един филм и изобщо не ми хареса. Но това не е хейт. Това не е хейт. Това е да споделиш на приятел. Но ако намеря създателите на филма и им пратя имейл или им напиша 20 коментара, за да съм сигурна, че някой ще го види, в които съм написала, много сте зле, филма ви е толкова тъп, тапаци! Ще подобря ли тъпия филм? Не. Не. Ще ги накарам ли да направят по-добър? Не. Възможно ли обаче да ги засегна? Да. Възможно е. Не би трябвало, мисля, не би трябвало да се засегнат от подобен тъп коментар, но е възможно да ги засегна. Възможно е някой да се нарани. И не е лошо да се нараняваме от това. Вече живеем във време, в което примерно като споделя на някой приятел, който е в шоу-бизнеса по някакъв начин. Абе, знаеш какъв коментар прочетох за себе си? Еди какъв си. И той ме, ти удали си, как мога се връзваш на тия неща? Как мога се връзваш? Трябва да си по-яка. Еми, мога да се вържа. Нали съм човек, защо да не се вържа? Ако силно си ме обидил и си ме нахранил и мен и семейството ми до девето коляно, със сигурност мога да се обидя. И мога да се нараня и може да ми стане доста мъчно и даже мога да поплача. Което ще бъде грешка да посветя времето си на това. Но се случва, защото сме хора. И ако искаме да се отнасят към нас добре, и ако не искам сега вие да стоите и да си мислите, гледа как се облякла тая, гледа как говори, гледа на какво прилича и колко претенциозно говори, може би, ако аз седна там, аз всъщност седях там до преди малко, не бива да си мисля същите неща. И не бива да казвам същите неща. Така че започнах от себе си, направих си и този мърч и много се радвам, че благодарение на някакво модно изявление, децата започват да се замислят. И се надявам да се случва все повече и повече, защото болното ни общество има нужда от това. И това далеч не е само в България. Хубавото е, че тук поне да ви успокоя, не, нали се българина най-зле. Се, не е важно на мен да ми е добре, важно е на Вута да му е зле. Хора, това е по цял свят. В смисъл, всички са така. Всички сме такива. Злобни сме, завистливи сме, направо сме непоносими. Понякога сме изтъкани от толкова злоба, че забравяме да обичаме и даже почваме да приемаме, когато някой каже, аз нося любов, аз пръскам любов. И това се приема като топа. Топа колко смешен, какви жалки неща говори, някакви опити за някаква романтика. Много филми гледаш. Много филми гледаш. Обаче, когато кажеш, брат,
брат, гледа ли новия клип на един, кой си е бас и тъпия? Съжалявам за лошата дума. Тогава е много яко. Тогава е, да бе, гледа го е. Обаче, кажеш, гледа ли новия клип на един, кой си толкова е хубав. Накараме да изпитам любов, накараме да искам да получа любов. Толкова ми стана хубаво, направо се вдъхнових. Си кажа, тупа, кво? Да бе. Такива сме. А не бива да сме такива. Не бива да сме такива. И просто ви моля, примерно като се обърнете един към друг и като се погледнете едни други, не съдете от първото нещо. Да, вие се погледнахте. О, много хубаво. Погледнете се наистина. Обаче не гледайте примерно на кой са му израснали корените в косата, кой има петно на бузата. Най-вероятно и аз имам от фондите, на който съм си сложила. А вижте, че всеки от нас се облякал, нали? Ние не сме дошли по пижама тук. Което значи, че щом съм си обула тези дънки, сложила съм си тази тениска, сложила съм си и грим, аз ви уважавам, искам да ме видите в моята добра светлина. Не искам просто да застана пред вас и така, тия пък ви са. Искам да ви гласувам уважение и това е усилие от моя страна. Ценете усилието си. Толкова хубаво, толкова хубаво, че се стараем да направим добро впечатление. Толкова хубаво, че ни пука. Толкова хубаво, че се притеснявам в момента, че ви говоря. Защото за мен е важно дали ще наприказвам една купчина глупости, което е възможно, извинявам се, ако е така, да извинявай, ако е така. Но важното е, че сме хора, че чувстваме и че ни пука. Пазете си чувствата. Не давайте на всеки да ги разбърква и пазете и чувствата на другите. Защото са много важни. Гледайте да сеете любов. Нека да сеем любов. И да женем любов. Защото ако сеем омраза, ще женем омраза. Така че, обичайте себе си и обичайте другите. И нека да изградим No Hate Land. Благодаря ви!